Здравейте на всички! Въпреки, че съм в движение, няма как да не се включа с това видео, за да благодаря на Стоилка, защото днес сутринта ми прави сесия за разопаковане енергията на кредита. Сесията беше много силна, много разтърсваща. Знаех, че ще има резултат, но не очаквах, че ще бъде толкова бързо проявлението. Затова малко по-късно, 2-3 часа, пътувайки сега, току-що ми звънна клиентка, която беше в колебание 3-4 месеца, дали да си записва консултации при мен, дали да изчака и така натам. И точно преди малко ми звънна, като си записа направо директно 5 консултации. Затова искам да благодаря на Стоилка, на нейните сеанси, на нейната енергия, с която работи, с желанието и с любовта, която влага, защото при мен нещата се случват. И то не бързо, а изключително бързо. Благодаря ти, Стоилка!